Ръководството на Българската федерация по биатлон днес връчи годишните награди на най-добрите си състезатели в 4 различни възрастови категории. Церемонията участие взеха президентът на Българската федерация по биатлон Екатерина Дафовска, Пелчо Горанов, главен секретар на Българския олимпийски комитет, треньори, спонсори и партньори. Събитието се проведе в Музея на спорта на Националният стадион Васил Левски. Ето и мнението на Дафовска за изминалия сезон. И за нас изминалия сезон с една дума не може да се опише, защото имахме както и добри класирания, така имахме и доста проблеми и не много добро представяне на Олимпиадата, но в спорта, както и в живота, нещата не върват винаги гладко, затова трябва да продължаваме да се борим. Председателят на Федерацията по биатлон сподели още за избора на бъдещия треньорски състав. Проблемите са, че започваме доста по-късно, защото се забави финансирането от гледна точка на това, че в нас са нещата, забавихме треньорите, решенията с треньорите. Нямаме и голям избор. За съжаление, това е вече години наред, се повтаря. Опитахме се да поканиме треньори от чужбина, които обаче не се съгласиха и нямаме варианти, на които да разчитаме отвън, само с наши кадри. Избора на бъдещ треньор ще се реши на предстоящият управителен съвет на федерацията.